След днешната ни беседа ще ти олекне безкрайно много, защото ще ти дам 3 причини, защо избираме родителите, които имаме. Така че, направи си любимото ти чайче или кафенце, защото отново днес срещата ни ще бъде 3 Ще бъде изключително приятно в моята компания. Ще ти бъде много полезно и безкрайно практично всичко това, което ще си говорим сега. И така, едни от най-ключовите за бъдещето взаимоотношения, това са взаимоотношенията родител-дете. И те не винаги вървят по вода, но пък те определят онова, което ще започне да изгражда твоето бъдеще. Не случайно големите психолози казват, че е много важно какви са взаимоотношенията ти с твоя баща, за взаимоотношенията ти с бъдещия човек и партньор в живота ти, както и с твоята майка за бъдещите ти взаимоотношения с твоята партньорка в живота. Защото тези взаимоотношения се оказват фундаментални за това, което се случва в бъдещето. Разбира се, че всеки би искал да има съвършеното семейство, в което да има съвършените взаимоотношения, в което всичко да се случва с абсолютна лекота, любов, добронамереност, но много са малко тези хора, при които в абсолютно чистия му вид семейството е било абсолютно съвършено. Защото съвършенството е нещо много имагинерно и както с теб сме си говорили и в други наши срещи, да бъдеш съвършен е една моментна ситуация, една моментна снимка на нещата. Защото ти си много по-добра версия от това, което си бил в предишното ти аз. Ако, разбира се развиваш и вървиш по твоя път, нали? Ако човек, който просто седи и чака да му се случат нещата отгоре, при него това не е валидно. Но ако ти правиш всички тези неща, които правим заедно с теб, и развиваш себе си и хвърляш светлина върху различни теми и изчистваш различни емоционални травми, които имаш в миналото, със сигурност мястото, където се намираш в момента днес, е много по-добро от мястото, където си бил преди. И в този смисъл ти си по-съвършената твоя версия на това, което си бил преди. Обаче, имайки предвид, че ти продължаваш леко, с удоволствие и наслада да вървиш по пътя си, ти след време ще стигнеш на едно друго място, което стои на много по-висока позиция от това, което си днес в този определен момент. И в този смисъл, сегашното ти по-съвършено аз е несъвършено спрямо онова, което ще бъде бъдещото теб след време. Именно такова развитие търпи и семейната среда. И със сигурност няма как да има абсолютно съвършеното семейство. Да, може би има абсолютно съвършени моменти, абсолютно съвършени етапи от живота ви, абсолютно съвършени споделени мигове, но съвършенството само по себе си е много важно от коя гледна точка ще го погледнем. Защото от позицията на някакъв твой аз, който е бил не толкова съвършен, поглеждайки една и съща позиция на твоето семейство, ти ще видиш в него коренно различни проявления. Но сега в разговора, който ще проведем и в тая беседа, която съм подготвила за теб, ще усетиш още по-ясно тези неща, за които ще си поговорим. Защото тези взаимоотношения наистина са ключови за това, което предстои напред. И наистина това е фундамента, върху който е много важно да можем да стъпим, разбирайки всичко това, което се е случвало. И ти сам знаеш, че когато е имал някакви определени случки и ситуации в живота на семейството, в различните етапи от твоя живот, ти си ги разбирал, определял и оценявал по коренно различен начин. Една и съща случка, когато си бил по-млад, ти си се възмущавал, ти си ритал срещу нея, ти си негодувал срещу начина, по който твоите родители евентуално са постъпвали с теб. Когато обаче ти си станал родител или когато си пораснал и когато си натрупал друг вид жизнен опит, ти поглеждайки абсолютно същата ситуация, която по никакъв начин не се е променила, защото тя така или иначе е част от миналото ти,
Всъщност ти си разбирал и си хвърлял светлина по различен начин към същата тази ситуация от твоето минало. И тук е много важният ключ. С каква нагласа ние гледаме на своите родители? По какъв начин ги възприемаме? Със сигурност в живота на всеки един човек, минавайки през различните периоди на детството, на юношеството, след това на малко по-зрялата възраст, това са били периоди на бунт, периоди на тотална съпротива, периоди на невероятно разбиране, после пък на изключително приемане. И много често хората, които безкрайно много са се бунтували срещу някакви качества и неща, подходи, които са имали родителите им към тях, в един момент, когато са пораснали, са осъзнали, че всъщност те постъпват, говорят по същия начин, по който са постъпвали техните родители. Именно защото гледната точка се е променяла. Но има 3 наистина основни и много основателни причини, поради които ние сме избрали именно тези души, именно тези същества да бъдат наши родители. Защото да, когато сме на нашите семинари, ние малко по-надълбоко навлизаме в темите, защото там наистина имаме една друга среда, едни други потребности да влезем още по-дълбоко в темата. Аз тук няма как да навлязам много дълбоко в тази тема, но така или иначе вярвам и съм уверена, че една много голяма част от хората, които в момента са тук заедно с мен, са абсолютно убедени, че ние участваме в избора на това, кои да бъдат нашите водачи, нашите основни авторитети в живота или нашите родители. Защото със сигурност всяко дете е имало период от живота си, в които неговите родители са били неговите абсолютни герои, абсолютният пример за това какво е най-доброто, кое е най-прекрасното. И това е един от много важните етапи. Впоследствие много често, когато влизаме в тая по-бунтарска възраст, като че ли младите хора много често започват да се разочароват от своите родители, като че ли родителите не откликват на очакванията, които имат в една определена възраст. След това обаче нещата се променят и въобще това е един много интересен цикъл, за който си струва да се позамислим, защото той ще ни даде една яснота и наистина ще хвърли светлина към едни сенки в миналото, които обаче ще ни направят свободни, ако успеем наистина да погледнем нещата от един различен ъгъл. И така, първото и много важно нещо, защо ние сме избрали своите родители? Ами именно заради техните силни страни. Именно заради тези силни страни, заради които ние сме ги възприемали като нашите герои, като нашите спасители, като нашите най-сериозни и солидни авторитети в живота. Няма дете, което да не е минало през такъв етап. Време, в което наистина ние сме ги възприемали като най-съвършените същества на планетата и истински сме се гордеели с тях. Може би твоите родители са били хора, които имат изключително чувство за чест и достоинство. Може би твоите родители имат изключително усещане за справедливост, за истинност. Може би твоите родители са били хора, които изключително много са били грижовни към тебе и са те така като едни, например твоята майка като една орлица се е грижила за тебе. Може би твоите родители са били плътно стоящи зад гърба ти като едни стабилни колоси са. Ти си усещал тяхната подкрепа невидима, понякога съвсем видима, разбира се, и това те е карало да им се възхищаваш. Може би твоите родители са изключителни професионалисти в някоя област, може би те са фантастични музиканти или много добри менеджери или прекрасни икономисти или умеят много добре да се грижат или да така общуват с деца или са много добри учители. Изобщо, какви са силните страни на твоите родители? И не. В какъвто и етап на взаимоотношенията да се намираш в момента с твоите родители, не ми казвай, че трудно можеш да откриеш силните им страни. Защото няма човешко същество, което да няма в себе си силни страни. Твоите родители имат също такива. Обаче тук наистина много важният момент е да се замислиш
кои са силните страни на твоите родители? Кои са нещата, на които ти се възхищаваш? Кои са нещата в тях, качествата в тях, които ти би искал да привнесеш и в себе си като твои личностни качества? Кои неща, които си взел от тях, са неща, на които истински се възхищаваш в тях и за които истински се гордееш, че имаш в себе си и си привнесъл в себе си? Това са първите уроци, които ние сме получили. Нещата, на които истински сме се възхищавали на своите родители. Може би начина, по който отреагират на някакви неща. Може би тяхното търпение. Може би тяхното спокойствие, с което са приемали някакви много трудни и тежки ситуации. Може би умението им в точния момент да ти кажат точните думи, да знаят кога да те прегърнат, кога да те успокоят. Всички тези силни качества, наистина е много важно да се замислим върху тях и ако има нещо, с което си струва да помним своите родители завинаги, това са именно техните силни страни, това са именно хубавите моменти, които те са ни подарили. Това са именно тези моменти, вау моментите, в които ние истински сме се възхищавали и сме били горди с това, че именно те са наши родители и ние сме участвали съзнателно в избора точно тези хора, точно тези светли същества да бъдат наши първи и много важни водачи в живота ни. Защото безспорно ролята, която са имали родителите, е една много важна част от формирането на нашите дълбоки вътрешни убеждения, от формирането на нашия светоглед, от формирането на нашата ценностна система и на начина, по който ние ще гледаме на света. Една голяма част от дълбоките ни вътрешни убеждения, ние с теб безкрайно често си говорим за това, за тези хубави програми, които имаме и за тези програми капани, както аз ги наричам, именно те се формират благодарение на нашите родители. И тук е момента да отидем към втората причина, защо именно тези същества си избрал да бъдат твои родители. И това са техните слабости. Това са техните неположителни страни. Това са онези техни качества, които в различни периоди от живота си осъзнавал, че никак не харесваш в тях. Те са те учили точно толкова много и точно толкова силно и точно толкова качествено, колкото си се учил от техните положителни, добри и силни страни, за които си говорихме до сега. Само че много малко хора го осъзнават. Една от най-важните причини, поради които ти си избрал именно тези хора, е за да могат да проявят своите слабости и своите негативни страни пред теб. Защото през тези негативни слабости ти си могъл да вземеш едни от най-важните и ключови уроци в твоя живот. Тук обаче хората се разделят на два вида. Едните са тези, които абсолютно неглижират, канцелират и буквално избутват в периферията своите родители именно заради осъзнаването за негативните качества, които те са проявили спрямо от децата си. Втората обаче група, която на мен ми е много по-интересна, и това са именно хората, които съумяват да бъдат благодарни за родителите, които са имали и които имат. Втората група е много по-ценната и това са хората, които си задават въпроса: защо аз съм избрал тези хора? Или по-точно съм участвал в избора, защото не избираме само и единствено ние. Това е една голяма заблуда, която се шири навсякъде, че единствено детето избира своите родители, но, както казах, това е част от истината, но не цялата истина. Но това е тема, за която ние обикновено говорим на нашите фантастични онлайн семинари. Какво имам да науча от слабостите на моите родители и от тези техни негативни страни, които са ме карали да се чувствам зле, които са ме карали да стържа, които са ме ранявали, които са ми отворили едни огромни пробойни в сърцето и едни сериозни рани в сърцето. Защото това също не е случайно. И ако сега ти кажа, слушай ме много внимателно,
ако сега ти кажа, че всички положителни страни, които са проявявали твоите родители, са били техния дар за теб, но и всички негативни качества на твоите родители също са били техния дар за теб. Знам, че много хора тук буквално няма да се съгласят с мен, буквално ще избутат настрани цялата тази информация, но струва си да се замислиш върху нея. И тогава ще дойде най-голямото разкритие и най-голямата стъпка, която ще направиш напред по тази линия. Защо? Ако аз съм участвал, ако аз съм един от участниците в съзнателният избор на моите родители, какво съм имал предвид? Защо съм се съгласил именно тези хора да бъдат мои родители? Именно тази болка, която са ми причинили, аз съм се съгласил някъде там в едно друго време, пространство да я изживея. Аз съм се съгласил да мина през всички тези тързания. Аз съм се съгласил да изживея си всичката тази болка, да бъда ранен, да се почувствам уязвим, да бъда гневен и бесен, да почувствам, че едва ли не свалям гарда и губя доверието си в красотата на света. Защо? Какво са дошли да ме научат? Защото много малко хора се замислят, но всъщност всичко това, което правим тук на тази планета, всички тези хора, които участват в сценария на нашия живот, всички тези хора, които се появяват с роли в филма на нашия живот, някои от тези хора се появяват с епизодични роли, други хора имат главната роля. Родителите са едни от хората, които имат главната роля. И когато един ден филма свърши, всички ние ще се прегърнем, всички участници във филма ще се прегърнат и ще си кажат: добре се справихме с този филм. И лошите герои, и добрите герои във филма, всички те накрая ще се прегърнат, всички те заедно накрая ще излязат на червения килим, за да получат своите аплодисменти и своите адмирации. Всички те ще се прегърнат заедно, защото те знаят, че са участвали в един филм. Айде през тази призма сега да погледнеш взаимоотношенията в семейството и въобще взаимоотношенията в живота ти. Именно като един филм, в който всеки един от участниците играе своята роля и при това играе изключително съзнателно и професионално и изключително дълго време се е подготвил за тази роля. Ами ако преди да дойдете тук в това време пространство и да бъдете майка и дете или баща и дете, ако ти си поискал от твой родител, от твоята майка или баща да бъде, да кажем, да те изостави, когато си бил малък, за да може ти да се научиш да не изоставяш себе си и ти да се научиш здраво и стабилно да стоиш на своите крака и да се научиш истински да разчиташ на себе си и да бъдеш безкрайно самостоятелен. Айде сега да си представим един такъв имагинерен разговор между теб и твой родител. И ти си му казал така: в този живот искам да се науча да бъда самостоятелен, да стъпвам стабилно върху себе си, да разчитам на себе си, да изградя своите мускули на това, да се опирам на себе си, а не само да разчитам на другите. Би ли ми помогнал да го направя? И твой родител ти е казал: това ще бъде много трудна задача за мен, защото аз толкова много те обичам. Даваш ми толкова тежка роля, даваш ми толкова тежка задача, която да направя. Но аз толкова много те обичам и тъй като наистина искам за теб ти да научиш тези уроци, направо настръхвам в момента, когато говоря за това. Добре, тъй като наистина те обичам и искам да научиш тези уроци, аз ще изпълня това, което ще бъде важно за теб. Аз ще те изоставя или аз няма да бъда твоя истинска силна подкрепа, или аз ще се държа по такъв начин, че ти наистина да научиш този урок, а именно как да стъпваш на себе си. Или ако да кажем родителя е човек, който да кажем е изключително и единствено отдаден само на кариерата и не отделя достатъчно време на теб като твое дете, може би ти си поискал от него именно да те научи на стойността на семейството или пък на баланса, да балансираш между работата и семейството
и теб самия, или ако твой родител е бил човек, който въобще не се е интересувал от себе си, който е неглижирал здравето си, който може би се е разболял и ти си му бил бесен за това, че той не се е грижил за себе си и не е давал време за себе си, за да почива, за да се забавлява, за да се развлича. Може би той именно те е научил на този урок, който ти безпрекословно си научил, колко е важна грижата за себе си, колко е важен баланса между семейството, работата и мен самия. Или може би ако твой родител, да кажем, че е прекалявал с алкохола, той може би те е научил как да бъдеш резистентен, как да устояваш на всички тези изкушения във всякакви форми, които има навсякъде около нас. И изобщо има много важна причина, за която си струва да се замислиш, защо именно ти си участвал в избора на точно тези твои родители. Какво си научил? Какво си взел от този урок? Какво си научил от това стържещо взаимодействие между теб и твой родител? Какво то ти е дало? И когато осъзнаеш колко много си взел, колко много си научил, тогава всъщност отново ще изпълниш себе си с истинска благодарност за това, че именно това светло същество е твой родител. И тогава ще направиш едно от най-важните и ключови неща в твоя живот, а именно да простиш, да пуснеш, да изчистиш, да измиеш, да отработиш всички тези минали казуси, които си имал с някой от твоите родители. Прошката е нещо, което дава невероятна лекота. Да влезеш в мир с твоите родители. Това е именно да си дадеш възможността, да дадеш на себе си шанса да изживееш едно много по-качествено, много по-стойностно и много по-добро бъдеще, отколкото е било твоето минало. Прошката е един от най-важните ритуали, който всеки един човек е важно да направи. Знаеш, че аз съм човек, който истински се интересува от това да създава инструменти за това изчистване. И имаме такава феноменална медитация, която аз обожавам и която буквално обожават хиляди хора, които са помогнали този емоционален и ментален боклук, който идва от миналото, да го изчистят, да го изринат с голямата лопата. По този начин това голямо облегчение идва и то наистина отваря един нов портал от възможности пред теб и пред твоето бъдеще. Прошката аз я наричам медитация детокс. И винаги, когато правим какъвто и да е детокс, независимо дали детоксикираме тялото, независимо дали пречистваме дома си от някакви негативни енергии, винаги е много важно този емоционален и ментален детокс на медитацията за прошка да бъде паралелно заедно с физическия детокс или детокса на дома или детокса на някакъв тип взаимоотношения. Тази медитация е ключова от всеки вид детокс. Не случайно едни от най-големите български, не само български, разбира се, празници започват именно с ритуала на прошки. Защото прошката, ако я няма, ти каквото и да надграждаш оттам нагоре, ти няма да имаш стабилен фундамент, върху който да тръгнеш да градиш. След това ти ще изградиш нещо голямо, обаче то някъде там ще започне да пропада. Това е като да изградиш една много красива и прекрасна къща върху нестабилна основа, върху плаващи пясъци, например. Рано или късно това нещо ще поддаде и ще те предаде и ще ти така отнеме възможността да си стабилен върху себе си. Стабилността на един човек в много голяма степен зависи от отношенията му с неговите родители, независимо дали те са сред нас или не. Тези взаимоотношения, те винаги продължават до последния момент, докато същността продължава да развива себе си. И знаеш ли, когато се замисля, аз обожавам своите родители, изключително много се гордея с тях, защото те са ми дали
едни от най-стойностните качества, които имам в себе си. Умението, това е едно от нещата, с които безкрайно много се гордея в себе си. Въпреки големите шамари, които съм изяла по пътя си в живота си, въпреки огромните предателства, въпреки много трудните моменти, направо невъзможни моменти, въобще и етапи от живота си, през които съм преминала, аз съм успявала да стана, да продължа напред, но не просто да продължа напред. Защото да продължиш напред не е достатъчно. Важно е да продължиш напред, но да продължиш да вярваш в доброто, да продължиш да вярваш в светлината, да продължиш да се стремиш към светлината и да не изгубиш вяра в добротата в хората и в доброто въобще в света. Това е едно качество, с което аз безкрайно много се гордея и което толкова много ми дава и което толкова много ми е помогнало, след като се изправя, аз да продължа в вярната за мен посока, а именно в посоката към светлината и към доброто. И това е нещо, за което съм безкрайно благодарна на моите родители. Прекрасни са ми, наистина са ме научили на много неща и със своите положителни качества, със своите много силни страни, които всеки от тях има, и със своите слабости, които всеки от тях има. Разбира се, всеки човек има и слабости и силни страни. Това е много важно да се знае и това е много важно да приемаме себе си и със своите слабости, и със своите силни страни, да влезем в мир с тях, да искаме да насочваме погледа си към силните си страни, но и постепенно да детоксикираме своите слаби страни. Друг инструмент, който безкрайно ще ти помогне в тази посока, това е авторската ми програма, онлайн курса "Емоциите и науката за вибрациите". Защото това е една много грешна стъпка, че ние едва ли не изискваме и от себе си, и от хората около нас, едва ли не и от света изискваме да бъде съвършен. И ако ние проявим някакъв вид слабост в някакъв момент, с тая наша слабост буквално може да ни се срине света. Или със слабостта, която е проявил някой много близък наш човек, или наш родител, или детето ни, на нас може да ни се срине света, защото ние не си позволяваме, не искаме да знаем, че имаме тези слабости, които проявяваме понякога, тези слаби емоционални моменти, които преживяваме. Така че това също е една много важна част от този истински емоционален и ментален детокс, за който си говорим с теб. И именно ключово за това разбиране са тези слаби страни, тези не много силни страни, които твоите родители са проявявали във времето, в пътя, в който те са били, в различните етапи са те придружавали в твоя живот. Изключително важно и изключително ключово. Тези практики, за които споменах, можеш да откриеш в сайта ми milenagoleva.com, а в описанието тук в YouTube канала ни под видеото също ще сложа линкчета за тези, които се интересуват. И така, това наистина много вярвам. Аз вече усещам как ти чувстваш тази лекота, за която говорихме и с която започнахме още в самото начало на нашата среща, това дълбоко облегчение, което ще започне да идва само когато започнеш да насочваш мисълта си в тази посока. Защото ни е много лесно да приемем хората, когато те проявяват силните си страни. Тогава е много лесно за всички да ги обичат, да ги харесват, да ги подкрепят и да застават плътно зад гърба им. Обаче истинският човек, истинският приятел, истинският характер е този, който умее да приемат другите и с техните слабости, който им позволява да проявяват техните слабости, който ги приема въпреки техните слабости и който няма да отвърне глава въпреки техните слабости. И всъщност това с една дума, това е семейството. Това е най-тесният приятелски кръг. Това са всички онези хора, на които можеш да се опреш. Това са всички онези хора, които, познавайки твоите слаби страни, не биха се възползвали от тях. Безценно, нали? Ето такива хора си заслужава да имаме около себе си и да вървим пътя си заедно с тях. И аз пожелавам на теб все повече да имаш такива хора в живота си. Безценно, нали? Сега обаче отиваме към третото нещо, което е много важно и приятно да се замислиш. Защо именно
Тези са твоите родители и ти си участвал съзнателно в техният избор. Третото много важно нещо, това е средата на израстване, която са ти осигурили твоите родители. Независимо дали са били до теб или не. Това е нещо, което ти също си участвал в неговият избор. Каква ще е средата, в която ще растеш? Дали това ще е любяща среда? Дали това ще е среда, в която ще смениш много училища и ще се научиш, например, да комуникираш с различни видове хора? Дали това ще е среда, в която ще израснеш в някакво мъничко населено място или селце? Или това ще е среда, в която ще си израснал в големия град, там където може би не ти е било лесно. Дали това е среда, в която твоите родители ще поставят в някакви обстоятелства, в които те ще изберат да се преместят от корените ти и да те преместят в друга държава, там където ти ще имаш други изпитания на разположение, ще се справиш с други неща и съответно ще учиш и ще черпиш неща. Но тази среда, уменията, които твоите родители имат, може би те са много добри музиканти, може би те са много добри художници и ти израстваш именно в такава артистична среда. Техните приятели, с които те са общували, са били в такава артистична среда. Може би пък твоите родители са били такива саможиви хора, които изобщо не са общували с външни хора, които са били предубедени, цинични към външния свят. И по този начин ще те научат как да отвориш сърцето си, как да търсиш, да отвориш очите и сетивата си за доброто и да търсиш доброто и да потиснеш тази твоя циничност в теб. Именно тази среда е била ключова за начина, по който ти ще израснеш, за всички ценности прекрасни, които ти ще събереш и за всички не много положителни неща, които е имало в тази среда. Айде отново да си го кажем направо. Няма среда, която да е идеална за теб. Дори една среда да е идеална за теб в един определен етап от живота ти, в другият етап от живота ти, същата тази среда, ти ще я гледаш с презрение, ще я намираш за недостойна за теб или ще чувстваш, че това вече не е твоето място, защото ти вече си се променил. Така че от тази гледна точка, то няма среда, която да бъде абсолютно идеална за всеки човек, за всеки различен етап от живота му и за всеки различен етап на личностното му израстване. Така че онази среда, в която ти си израснал, е била идеалната почва, в която ти да развиеш едни или други твои качества, твои характеристики, твои умения, твой поглед и светоусещане. И това е било много важна част от твоето израстване. И това е била онази част, която, благодарение на която ти си това, което си сега. Ти стоиш на мястото, на което се намираш сега. Ти си онзи търсач, който си сега. Ти си онзи любопитен човек. Ти си онзи човек, който продължава да търси своето вътрешно израстване, който си сега. Откъде знам това ли? Абсолютно съм убедена, след като си тук на мой канал, след като стана до тук, до този етап на това видео. Това означава, че си човек, който изключително много настоява върху тази работа с любов във вътрешния свят. Ти си човек, който осъзнава, че не само материята е това, което е реално, но и онова, което е невидимо, е също толкова реално и също толкова важна част от твоята реалност. И така, помисли си каква е била твоята среда. Какви са били различните предизвикателства, пред които тази среда те е изправила. Какви са били мега ценните неща, които тази среда ти е дала. Изграждането на твоя вкус, изграждането на твоята ценностна система, изграждането на умението ти да виждаш и да забелязваш определени неща. Защото средата, хората, които са били в нея, хората, които са били най-важни до нас, не само родителите, но нашите братя и сестри, родителите на нашите родители, братята и сестрите на нашите родители, приятелите на нашите родители, цялата тази съвкупност от елементи, цялата тази среда, в която ти си израснал, примерите, които си имал сред приятелите на своите родители, всичко това е било много важна съграждаща част, един важен елемент от пъзела на твоя живот и нещо, за което си струва да бъдеш благодарен
и да осъзнаеш. И не на последно място още нещо изключително важно. Ако си от тези хора, които са израснали в негативна среда, в силно токсична среда, която не е била добронамерена за едно прекрасно дете, каквото си бил ти, или ако твоите родители са имали големи издънки спрямо теб в твоето минало, или са така направили неща, които ти не си разбирал, когато си бил дете или когато си подрастващ и когато си бил в оня бунтарския ти период, ти винаги имаш правото да счупиш този модел. Не си длъжен да вземеш този модел на поведение, който не харесваш, и да го пренесеш нататък и да го предадеш нататък по веригата. И именно това е истински силният човек. Истински силният човек работи върху себе си. Той не обвинява, той не сочи с пръст, защото твоите родители не са виновни. Защото твоите родители са направили най-доброто, на което са били способни към онзи момент, към времето, в което са живели, към възможностите, с които са разполагали, и лични възможности, и материални възможности, и възможности като среда, като място, което са могли да ти предложат като израстване. Твоите родители са направили най-доброто, което са можели да направят за теб към онзи конкретен момент. Ти обаче имаш правото да ги надградиш. Имаш правото да израснеш повече над тях. Имаш правото да използваш добрия им пример, на който да стъпиш, но имаш правото да използваш и недобрия им пример, от който да се получиш и да счупиш този модел и да не го предаваш нататък. Имаш правото, ако ти си откърмен с токсичност, негативност, недоброжелателност, чувството на отхвърляне, раните, които ти си изживял, имаш право да излекуваш в себе си цялата тази среда. Сега, когато си голям, сега, когато имаш правото да избираш, сега, когато можеш да избираш съзнателно за теб и средата, и хората, които да бъдат около теб, и на кои твои хубави качества да наблегнеш, кои негативни твои страни да отработваш. Точно за това са всички инструменти, които съм създала и разработила. Точно това съм посветила живота си. Точно това е моята мисия. Тези инструменти да ти помагат да подобряваш и да развиваш себе си. И когато ти развиеш себе си, когато ти надградиш твоите родители, то тогава ти няма да предадеш този модел нататък. А всъщност какъв е смисъла на всичко, на цялото това нещо, на тези взаимоотношения родител-дете, дете-родител? Смисъла винаги е детето да надгради родителя. Детето да надгради родителя и по този начин да предаде нататък нещо, което е една идея по-усъвършенствано, една идея по-добро, една идея по-съвършена и по-финна версия на това, което са били твоите родители. Защото много хора седат и лежат на това. Моите родители така са ме възпитавали и аз така ще възпитавам. Моите родители са ме пошляпвали, моите родители са били груби с мен, моите родители много са ми се дразнили, моите родители са ми изтъквали непременно моите негативни страни и нормално е, че аз това правя с моето дете. Не, имаш правото да счупиш този модел. И той не се случва като изискваш от детето ти определен модел на поведение, а като развиваш твоята вътрешна същност. Това е една тема на един съвсем друг разговор. Както казах, в нашите семинари наистина влизаме много надълбоко и за тези, на които тези теми са ми безкрайно интересни, също в сайта ми milenagoleva.com може да видиш кога е началото на следващия семинар, защото дори в момента да тече семинар, ти не можеш да се включиш по всяко време в тези семинари, единствено и само в началото, но там много дълбоко лекуваме такива рани. Много надълбоко навлизаме и осъзнаваме за нещата, които всъщност са ни се случвали и които ни освобождават от оковите и от отровата на миналото. Да, аз разбирам, че моите родители са направили най-доброто, което са имали възможност да направят към този момент, но да, аз не обвинявам тях, разбирам ги, приемам техният избор, който са направили във възпитанието си спрямо мен, но аз пък имам право да избера за себе си
един съвсем друг път, една съвсем различна посока, един съвсем нов начин на изграждане. И слава Богу, че аз живея във време, в което вече има прекрасни учители, от които мога да уча, има разкошни инструменти, които да ми помагат в този път, има фантастични събирания и хора, и семинари, и практики, и обучения, и програми, и тренинги, с които аз наистина няма да оставя нещата такива каквито са били, аз ще се опитам да предам нататък една по-добра своя версия. Ето това е лекотата, която искам, когато осъзнаеш и когато продължиш, защото тази тема, тя не се случва, разбира се, с един наш разговор, ти ще продължиш в главата си да премисляш, да преминаваш през различни ситуации, етапи и моменти от живота на теб и твоите родители. И с тези три причини, върху които хвърлихме светлина, вярвам, че ще ти бъда безкрайно полезна, за да осъзнаеш и да изпиташ истинска благодарност към твоите родители. Да помниш хубавите моменти, да се възхищаваш на силните им страни, да се учиш да взимаш силните им страни и за теб, в твоя характер и в твоя живот, онези слабости, които те са проявявали, да им дадеш правото да са ги проявявали, защото те в този момент са правили най-доброто, на което са били способни, обаче ти пък имаш твоето право да ги надградиш, да им благодариш за уроците, да им благодариш за пътя и да продължиш по твоя уникален път. И това е наистина изключително. Когато човек осмисля цялото това знание, защото то е голямо. Когато започнеш да го осмислиш, когато точно по начина, по който съм го систематизирала, започнеш да наместваш тези отделни елементчета от голямата картина, тогава наистина идва това фантастично облегчение, това чувство на детокс. Тогава идва момента, в който искаш да пуснеш оковите на миналото, да простиш, да пречистиш тези негативни преживявания. Медитацията за прошка ще ти бъде най-верният спътник и съюзник по този път. Затова съм нарекла изчистване на негативни преживявания и прошка. Първо е изчистване на негативните преживявания и в тази медитация именно вървим по този път. Първо да изчистим тези преживявания. Защото ако те останат там, прошката ще бъде само на повърхността. И тогава да дойде момента на дълбокото прощаване. Не само на нещо и някой извън нас, но и дълбокото прощаване на самите себе си. Защото често най-трудно прощаваме на самите себе си. Често най-големия съдник сме на самите себе си и най-трудно ни е това взаимоотношение между мен и мен да можем да го изчистим, да можем да го просветлим и то наистина да отмахне един огромен товар, който всъщност без да осъзнаваме сме носили на гърба си. Вярвам, че тази лекота те навести и те обля и усети това наистина изключително чувство на облегчение, за което говорим. Вярвам, че съм ти била полезна. Вярвам, че нашата среща ти е дала още една стъпка напред, надградила те, дала ти една яснота, едно разбиране за тези процеси и ще ти помогне напред и нагоре по твоя път. Това, което мога да ти напомня е: грижи се за теб. Грижи се за теб. Всеки ден по-мъничко, всеки ден с малки стъпки, но всеки ден осъзнавай, че и теб те има на картата на всички тези ангажименти, с които се налага да жонглираш и да пазиш баланса между тях. Работата, семейството, децата, родителите, дома, колегите, приятелите, съседите. Знам колко много компоненти ти се налага да балансираш върху себе си и това ще можеш да го правиш, ако се грижиш за теб. Всеки ден по-мъничко. Ако си даваш време, медитация, всеки ден по-мъничко. Изчистване на тези негативни неща, даване на възможност на тялото да релаксира. Излизай навън, прави си разходки, дишай, събирай се с хубави хора, чети полезни книги, слушай тези наши прекрасни беседи, нашите фантастични срещи и нещата, за които си говорим.
добре дошъл си в сайта ми, където можеш да намериш истински съкровища за тази грижа към тебе и статии и видеята ми са събрани там. Така че наистина имаш какво да правиш. Мъничко нещо всеки ден за теб, защото ти, прекрасно и слънчево същество, заслужаваш тази грижа. Истински заслужаваш своето внимание. Истински заслужаваш грижата за теб. И така, това аз го наричам висша форма на алтруизъм, защото ако по-мъничко се грижиш за себе си всеки ден, ти ще имаш възможността, способността, енергията, знанията, настроението да се грижиш и за всички любими твои спътници в живота ти. Вълшебен да е денят ти, изправи сега сърцето, лекичко повдигни бърдичката, буквално милиметър, вдишай бавно и дълбоко светлината на онова, което предстои и имай един вълшебен, магичен и разкошен меден ден. Беше изключително удоволствие да бъдем заедно. Благодаря ти, че споделихме това време и до скоро! Чао, чао!